Чудо ти. Кой беше вратар? За какво мен ме снимаш, бе? Не ще с никой. Нещо има на събрание. Аз се качи клиповете в интернет. Ми къде ще ги кача, мамче? Ти, маман. Ти да играеш. Не, аз не зачинам. За сега съм не. Ти се зачита. Ти къде си, нали си вратар? Ти се зачита. Знам, бе, това беше без... Айо. Мали, вчера с без стена, обаче карам си колелата с пълна газ и паднах в една локва. Къде, бе? На ливата имаш една локва голема, по-голема колко е тия тук всичките дълга. И много дълбока, е толкова някъде дълбока. Се увъргалях целия и гледай, сега се лепих телефона, че му бях чупилка пак. Да, бе. Не, бе. Кога това? Как? И му щупих екрана. О, копчетата се извадиха. Гад. Ей, такъв има и Сашко. Същия. И това дали ще го? Не, Ники спасява и Манчо го преминава. Това е великолепния гол за Манчо, който от Манчестър Юнайтед като гледа. Или това какво е? Ман Юнайтед или там Манчестър Полежай се Сити. вратите. А Ина къде си дена? Не знам. Не, някой да извика. Манчо, моят толкова е тъпана. О, пак през тая локва, мина през тая локва. Ники, не си каза да не играеш с мен на топката. Да? Каза да не играеш с мен на топката. Кой? Кой да не играе? Аз? Кой ти кажа? Аз да играя. Да, аз съм с мен на топката. Това радите да играме на нещо друго. На какво? Играхме на виенско. Да спрем клипа. Ми аз Манчо има. Манчо играе по звън. Да, така беше поля. Аз съм с Светла. Нема да играя с тебе. Аре да играем, примерно, на шише. На шише. Аз не знам как се играе. Човек, Нещо. На кленица. А може ли да играме? на замръзванка. Окей. Айде! Аз няма да съм капитан. Кой си на капитан? Кой си на капитан? Пълно съм капитан. Аз пълно съм. Бради си на капитан. Айде, му се броим. Добре. Окей, по-първи. Пусна втори. По-трети. Брани е първи. Брани е първи. Аз съм втора тогава. Аз съм пък трети. Ники е втори. Това няма да играеш, защото той записва. Не, папката няма го качиш това. Три го това. Тя ме снима мене. Добре. Не, три